Тази събота започваме с една много интересна жена. Ще ви срещам с една от първите вокалистки на Лили Иванова. Тя се казва Вили Рай. Българката живее и пее от 20 години в Сърбия. Била е съпруга на известен сръбски певец и на един от най-известните композитори. Пяла е на една сцена с една от най-големите сръбски звезди. Вижте. Пак е нощ навън, идваш ти в моя сън. Тя е известна в Сърбия и по-малко в България. Виолета Екнич или Вили Рай. Рай заради сина и Райко. Участвала е в едни от най-известните сръбски музикални конкурси, дори и в Евровизия. Пяла е по време на бомбардировките над Белград. Днес живее в Етрополе. Често пътува до Сърбия. Знам кои сте, чакам ви. Ама моля се, гумените бутуши ли ще покажете? Тук така се ходи, защото това е провинция, не можеш да си сложиш токчетата. Това е дневната ми стая. Аз обичам всичко да прилича на старо. Спалата не допуска много, но бити ви е тук при мен, което за пръв път ми се случва. Така че, добре дошли, няма да си лягаме. Аз иначе така мога да си легна и да кажа колко удобна спалната ми, сама спа все още. Има там едни снимки обаче. Да. Това е мистер Клиф Портлок. Това е моята дневна. Този грамофон е английски. Този грамофон ще го видите в филма "Речта на краля". Само демонстрирам. Дано не е хитлеристка плочата. Сега това е "За крадците е добро" съндък, който се е преселвал дядо Максим с него. 17-та година е донесен тук. Аз съвсем малко съм бойдисала, защото беше целият мръсен такъв и едва може да се свали. Знам за хората, които обичат те предмет, че не се пипат. А това е баница само с масло и домашни кори. Така че за вас съм я направила. Започнала да пее като малка на дюлята в двора. Стигнала до музикалната консерватория, а след това успяла да стане част от бек-вокалистите на Лили Иванова. Спомням си, че крадях да ям. Тя непрекъснато не ми разрешаваше, искаше да отслабна. Аз отслабвах при нея. И така си похапвах, тя ме хващаше. Това е нещо, което е много интересно. Това е часовника на мама. Тя е сляпа и слуша този часовник, извинявайте. Така че Джингъл Бел го слушам и през лятото. Знам, че роклите, които тя носеше по това време, бяха с много жабо. С все така. И един ден аз се осмелих да й кажа, че стига с тия жаба, нали, с малка главичка. И тя сложи едно хубаво деколте. Не знам дали си спомня, ако ме гледа, но една моя рокли облече в един концерт, беше азиатските страни. Кикотехме се непрекъснато. Тя има едни шеги, така, пухче, хванахте, нали, в миг, че ям някъде тихичко или... няма да мине тая работа, нали? Много е строга относно работата, но ме обичаше. Аз съм била от малкото певици, която се е возила в нейната кола. Какви съвети ти е давала, чисто женски? Знаеш, че когато много закъсам, даже когато последния път така в живота си ми се случи да ме остави някой, да се разделям и аз много със сърце боледувам. От това нещо отидах и тя смята, че е всяко зло за добро. Тя така го казва съвсем народски. Аз не можах да науча от нея и не успях да науча от нея да се предам само на работата си, да бъда егоист в това отношение, да мисля за себе си. Тя е такава, че когато работи някой мъж до нея, той е в служба на нейната работа. Златни Орфей беше страшен трън за мен, защото тя се разделяше с Янчо Таков по това време. Янчо Таков тогава беше директор на телевизията и снимаше Златни Орфеи. Лили беше велика, страшно пееше. Но кадрите, които снимаше, аз бях снимана повече от нея. И това беше страхотният скандал. Вокалистите са по-снимани, вокалистката, отколкото самата Лили. Не харесваше това как се е снимали. След Лили Иванова, Вили среща друга звезда, която се оказва съдбовна за нея. Българката се запознава с легендарния сръбски певец Зоран Миливоевич. Мои пръсти, твое косе. Зоран беше с 9 години по-голям от мен и той пристигна като звезда, много голяма. Села Душо моя. Запознахме се и аз бях заека на групата. Той си ме хареса точно мен. Така с едни цветя по-сръбски, с едни големи букети, с едни колена, с падане, с Ела Душо моя пейки обръщат към мен и така. И накрая каза на Чоли, че искам я за жено. Зоран е една от големите звезди на сръбската сцена. Вили му ражда син, живота им е на колела от турне на турне, докато Зоран не погледнал към друга българка.
Зоран си намери някаква мома, Бог да го прости. Зоран артист човек, намери си някакво момиче провинциално някъде от Ловеч ли, не знам аз откъде. Той ни остави с Райко в Белград и аз продължих да живея най-чудното в Белград и да работя и да пея там. Започнах да записвам албум точно преди войната. Виолета и Кал. Много хубав етно албум. Войната я преживях ужасно. Имах голям син. Мой голям син беше регрутиран, той беше войник, трябваше да отиде войник. Представи си бомбите в 21 век да ти падат над главата и да чакаш да ти вземат детето в Косово или някъде. Но... Взеха ли го? Ами скрихме го. Не го взеха. Това, което тук знаете, е нищо за войната. Събуждаш се сутринта и гледаш, че съседната сграда е паднала. Ужасно е. Измираха хора без да знаеме колко са, кои са. Ядеш каквото стигнеш, миеш си както можеш и така. Вили Рай печели публиката на сръбската Евровизия и на други престижни концерти. Любомора е песента, която се казва Ревност. И аз пея Ревност, обаче шепта по начин на Лили. Точно с драмата, с всичкото, както тя така ме е научила, тя има една магия, стъпване, едно, което успееш да го докоснеш, да полетиш към публиката. Това успях за пръв път в тази зала, аз да го приложа. Замлъкнаха и там шептях на края на песента, беше някаква драма, изпляска тая публика като луда и аз взех първа награда. Събуждам се сутринта и си пускам всички телевизии по радиото. И те псуват доста, нали ги знаеш сърбите. Наша снайка бугарска на музе, белградско пролече. Па немamo ли певачица, толико? Нощ на София, нощ божествена, спят площади без дъх на кестени и само двама войници под герба стоят на пол. След Зоран Вили среща Горан. Той е висок, рус и синеок и 7 години по-млад от нея. Горан Екнич по това време е акордеонист към Радио Белград. Започнал да работи като продуцент в студиото на Вили. Много беше влюбен той и аз бях влюбена в него и слава Богу, че сега мога да го кажа като история. Дойдохме тук в България и той започна да иска да има пак студио и това сигурно провали нещата. Ухажван от много българки. Мисля, че рускиня го отнесе. Рускините умеят да завиват нощно време мъжете. Рускините обичат сутрин да бъдат като момиченца. И ние сме кахърнички. Ние някога, когато имаме болки, си ги казваме. Те си имат наука. Освен Вили Рай, Горан изоставил и бившия военен министър Николай Цонев. Сръбският композитор бил съдружник на Цонев, а след ареста на министъра изчезнал безследно с стотици хиляди лева. Днес Вили не се ядосва за затрития общ бизнес, а се радва, че с психотерапия е излекувала разбитото си сърце. И Вили Рай създава първия си албум в България «Сянка на мъж». Среща се и с третия си кандидат-съпруг, английски архитект Клиф. Знаеш ли, всички ще му обвинят, защото ще кажат, само за чужденци са жени. Предупреждавам, нито единия, нито втория, нито третия не съм ги искала много. Клиф ме забеляза, когато аз нямам една дума английска, не знаех. Започнах с АО да му говоря как ме е напуснал, нали, близкия, моя любими. И знаеш колко дълго ме чака? Беше ми само приятел, който ми помогна да оправя къщата си. Е така, материално. И сега постепенно ми предложи толкова деликатно и казва, моля ти се, вземи ме да живея с теб. И вече от една година аз пътувам Белград при внука ми Максим, Етрополе при мама Ваваска и Клиф в Лондон. Мама, която е слепичка, но пък ние си се гледаме двете тук и ще си доживее тя до мен. Зора е сванула, суза е изока канула. Саням те, sve me seća na tebe. Ajde, peva. Тебе толкова. Чао, махни. Чао.